Днес се намираме в Силистра. Кмета Александър Сабанов иска да прокара решение през Общинския съвет върху негови имоти да бъде изграден вятърен парк. Това село се казва Мусачево, на 5 км от Гълъбово. Този солар е направен точно тук, за да може да откранат енергопреносната система на тецовете в Марица. Но тук, за съжаление, след като се поставиха първите ветрогенератори, в района имаше 3 в района на Горичани, пътък изчезна. Силистра, 120 декара, оранжери, прекрасни оранжери. Вижте сега отдолу. Пясък, филц и бетон. Необратим процес. Драги селистренци, намираме се на вашето летище. 1400 декара соларни панели в момента се изграждат и ще видите на кадрите отгоре за какво чудовищно съоръжение говорим. Намираме се в Малко Белово и ще ви разкажем за един соларен парк, който възниква до къщите на хората и въпреки, че са се възпротивили и то достатъчно рано. Намираме се в Троян и зад мен виждате един хълм, който предстои да бъде изсечен, за да се направи фотоволтаичен парк. Това е в Герберската община Ивайловград. На много места се планира да се поставят Соларни соларки паркове. да се правят, нали, на плодородна земя. Вече има такива, вие ще ги видите, че ги снимате ли. Знаете, че тези неща се правят с поставени лица. Намираме се в село Богьовци, община Костинброд. Здрави дървета биват изсичани, за да може да се сложи фотоволтаичен парк тук горе. Плановете за изграждане на ветрогенераторни перки тук в района между Ценович и Бабук поражда огромни притеснения на жителите. И община Силистра в момента е активирала изсичането на тези огромни дървета, които се намират по пътя на електропреносната система. Незаконната сеч е бич за българските гори. До мен е Велислав, който ще ни разкаже каква е схемата. Вървеше една схема 20-40